Народното лечителство в Сопот има многовековна история. Съществуват сведения от сополски народни лечители още през 16 и 17 век. За него узнаваме, че било сравнително добре развито и широко разпространено през втората половина на 18 и през 19 век до освобождението. България е земя с традиции и силни ереси. Тук се разпространява богомилството, тук се сблъсват, но и сижителстват излямата и православието, светогледът на гърци, славяни и турци. Свързана с устойчивата народна мъдрост и с местните познания, българската медицина има връзки с западната, вероятно още от времето на римското присъствие в Тракия, което оказва силно влияние на Балканите. През 9 век Борис I, първият християнски владетел на България, създава школа с изключителна значимост в Плиска, по-късно преместена в Преслав. Там работят известни средновековни учени, сред които Йоан Екзарх, описващ в един терминологичен речник медицинския ефект на солта, изследва характеристиките на Елеборус одорус, растение известно със своя тонизиращ на сърцето ефект. През първата половина на 10 века Иван Рилски, по-късно провъзгласен от православната църква за светеца, става известен с широката употреба на билки с лечебна цел. Сред богомилите е имало много пътуващи народни лечители и в средновековните хроники те са описвани като скитащи проповедници, носещи винаги 2 торби, в едната хляб, а в другата лечебни билки. За богомилското билколечение най-много сведения съдържа техният лекарственик Зелейник от 10-11 век, създаден от Василий Врача, който изгорен на клада за знанията и вярата си. Той дава указания за лекуване с билки, мед и други лечебни средства. Билкарите обикновено били земеделци и животновъди и често съпровождали своето лечение с мистични древни ритуали, един от които е нестинарството – танц с боси крака върху жарава. Затова били считани за хора с свръхестествени способности, притежаващи ключ за познанието на неизчерпаното богатство на растителния свят. В много от българските народни песни и приказки се разказва, че за да имат лечебна мощ, растенията трябва да бъдат събрани в определени часове, дни, сезони, места. Билколечителите пазили тайни за събирането и изготвянето на лечебната смес, препоръчителни дози медицински стойности на семената, листата и цветовете. Те познавали силата и мъдростта на билките. Често използвани съставки били червено, бяло вино и чесън, а дистилацията на розово масло се използва както за козметични, така и за медицински цели. По мнението на специалисти, никоя друга нация не успява да оцени розата така както българската. Когато се ражда Иван Раев 17 септември 1876 година, същата година, когато се ражда и Константин Фом Економо, България изживява един от най-драматичните моменти в своята национална история. Погромът на априлското въстание залива земята с кръвта на хиляди българи, но води и до отзвук цяла Европа и до руско-турската война, в резултат на която България става независима държава след 5 века на турско робство. Събраните растения може ли да се използват директно от билкария или се продавали и на това се базарила местната икономика. Билкарите на Сопот лекували болните и изготвили чайове, кремове, капки, прахчета и таблетки, които продавали на нуждаещите се. И Райо Атанасов, бащата на Иван Раев по професия такач, бил билкар и лечител. Обича да експериментира в областта на ветеринарната медицина и става много известен като народен лечител и търговец на билки.
Майсторски използвал беладона, атропа беладона, която българите наричали старата билка, въпреки нейната опасна отровна сила. Билката е много разпространена в България, най-вече в централните планински части, във влажните долини, заобиколени от дъбови гори или в изобилие в планината под буковите дървета. Райо Танасов рано остана вдовец. Съпругата му Нона умира, когато Иван е малко повече от 12 години. Жени се повторно, Иван бързо пораства, защото трябва да се научи да се грижи сам за себе си. Но познанието на билките вече е предадено от баща на син. Към 1900 година той напуснал за няколко години Сопот. Бил в разни градове, накрая се е установил в Цариград. Тук се е сближил с един ходжа, който познавал добре лечението с билки. Иван Раев положил голям труд, за да освои тайните на билколечението. Завръщайки се отново в родния си град през 1905 година, той се е посветил на билколечество. Особено много се прочул при лечението, при лекуването на болни зъби. Когато се е установил в град Шипка, Иван Раев има вече натрупана 20-25 годишна практика на билкар и лечител. Той добре познава много от лекарствените свойства на билките и начините на използването им. Богатият му опит и продължителните наблюдения и опит, предаден му от други билкари и лечители, го довели през лятото на 1922 година до победата над сънната болест. Една вечер, разказва неговата дъщеря Нон Караева, той замръкнал в Чирпанско село. Тук се е попаднал в къща, чиято стопанка била повалена от сънна болест. Трябвало да й се помогне, но и какво? И Иван Раев се сетил, че между билките, които носил в торбата си, имало и лудо биле, беладона. Той знал, че тя се използва, за да раздвижва кръвна на конете или пък когато ги лекувал от простуда. Но тя била отровна и това налагало да се работи с изключително внимание. Раев приготвил лекарството в минимална доза и го дал на болната жена. Всичко приключило благополучно. Този му успех го направил известен, започнали да го търсят от всички краища на страната и той според силите си се е отзовал на молбите на болните. През 1923 година, по време на септемврийското въстание, когато бунтува Шипка, се е вдигнала в борба, Иван Раев бил също в редиците на въстанищите. През следващите години славата му на народен лечител се е разнесла извън пределите на България. През 1933 година Иван Раев излекувал от енцефалит лекарка един служител на италианското посолство в София, който от своя страна е известил за чудото, което станало с него. Има италианската кралица Елена Савойска, по инициатива на която в Рим била създадена болница за лекуване на сънна болест. През 1934 година получил специална покана да посети Италия. Приемайки я, той пристигнал в италианската столица. Тук в специално построена против сънна болест болница, той показал силата на своето лечение. По-късно наречена Иван Раев, а пред входа и бил поставен негов бюст. По този начин италианските
изказали и дълбокото си уважение към хуманния труд на българина. Новият способ на лекуване на една страшна болест означава благодат на човечеството, която му дари един български овчар, без сам да подозира за голямото дело и заслуга към човечеството особено. След като неговия способ даде такива удивителни резултати и за лечение на тази болест, изпращат го за родината с почести, грамота, диплом, орден и 100 000 лева награда. Но преди това го развеждат, за да разглежда Рим, Венеция и други италиански градове. Правят го кавалер на ордена на кралската корона, записано в списъците на чужденци. Кралица Елена му подарява портрет за спомен с автограф. Но истинска световна слава народният лечител получава след като професор Паникроси през 1935 година на Берлинския конгрес на медицините докладва за делото на Иван Раев. Западни фирми се надпреварват с поръчки за корените на българската беладона. Раев изпълнява с чест поетите задължения. Той събира беладона само след озряването на плода, есенно време от септември до декември, и я суши на слабо слънце. Високото качество увеличава търсенето. Годините около Втората световна война той снабдява с беладон на фирми от Италия, Унгария, Чехия, Германия, Швейцария и други. Особено жива дейност развива в Чехия. Разбира, че кореспонденцията му се води от специални секретари, разбиращи добре чужди езици. Истинско признание в световната слава Иван Раев получил през 1935 година, когато на Международния конгрес медицина в Берлин било съобщено за ефективността на неговия лечебен метод – борбата против сънна болест. В доклада се е казвало за метода на Иван Раев бяха излекувани напълно 1346 души, заболели от енцефалит летаргика. В лечението на Иван Раев е прието в официалната медицина и носи името лечение на Иван Раев кура българа. В световната медицина се казва в излязлата книга през 70 години билките в България и използването им се прилага препоръчането от българина Иван Раев лечение на паркинсонизма с корените на лудото биле. Препоръчното лечение е на неадминато досега в световната медицина наука и е възприето под името българско лечение. Авторитетът и материалното благосъстояние на народния лечител нараства. Но на 15 септември 1938 година, като записва сина си ученик в Френския колеж, на път за гара Пловдив умира.